Здравейте, приятели! В добро настроение и с пълна кошница музикални изпълнения ви посрещам и днес в минутите на седмичното телевизионно предаване «Песни за душата». Сърдечно ви каня да бъдете наши зрители и днес. Това, няма съмнение, ще ви се отрази тонизиращо и ще ви зареди с позитивни усещания за много дълго време. Не на последно място, песните, които предстои да чуете, със сигурност ще събудят у вас и спомени. А те, спомените, особено любовните, имат качеството да ни държат в прегръдките си незнайно до кога. Ако нямате нищо против тези изживявания, моля, останете пред малките екрани за 30-минутна среща с днешните участници в предаването. Ето чии изпълнения, свързани с спомени, ще слушаме днес. Днес в «Песни за душата» песни, посветени на спомена, ще изпълнят вокално-инструментална група «Магия» град Дулово, група за стари градски песни «Мездрея» към Народно читалище «Просвета» град Мездра, формация за градски песни «Ноктюрно» град Дупница, група за стари градски песни и шлагери «Ален Мак» към Народно читалище «Напредък» село Долно Абланово, община Русе, група за стари градски песни «Музикални ритми 96» град Пловдив, дамска вокална група «Стринавско ехо» към Народно читалище «Развитие» град Дряново, Димитричка Георгиева от град Русе и Виолета Балканска от град Ловеч. И така, темата на днешното предаване вече е изяснена. Както уточних малко по-рано в предаването, днес ще слушаме песни, които ще разказват спомен. Наясно сте вече и кои групи и индивидуални изпълнители ще слушаме в това издание на «Песни за душата», така че не виждам причина да бавим старта на първото изпълнение. Започваме с вокално-инструментална група «Магия» и техният «Спомен», визуализиран от екипа ни в видеоклип. А след него очаквайте цяла поредица от песни «Спомени». Thank you.
остарява любов. Ето, завесата пада. Кратък поклон и тръгни, гола, нахална и млада. С ногти и зъби до край, своята чест отстоявай. Не остарявай, любов. Моля те, не остарявай. Thank you.
пада, сърцето плаче, не ми оставяш нито миг в нощите тревожни, сърцето ми по небе както пти, и него в пепелника ли ще сложиш и пепелта на нашите мечти, и него в пепелника ли ще сложиш и пепелта на нашите мечти. Кога ли пък и ти сърце си ще смениш и няма да се луташ се сама. От миналите дни върни да изгорим и този бурен спомен на нощта. Кога ли пък и ти сърце си ще смениш и няма да се луташ се
сама. От миналите дни върни да изгорим и този бурен спомен на нощта. Гръдката на Странджа планина и на брега на Черно море. Добре дошли и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. 17-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2020 година в Царево и Китен. Съборът е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и с ежегодно участие на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български чуждестранни фолклорни състави. Заповядайте и нека заедно да запазим жива родовата памет! Този миг.
лято настъпи и звездите нежни заблестят. Споменът за твоите хубави очи започва все по-ярко да блести, да блести. Морето от спомени като че ли е безбрежно. Доказа го и днешната поредица от песни «Спомени», на която трудно бихме сложили край, защото песните с точно тази тематика са наистина много. Въпреки това е време да поставим финала, защото 30-те минути, с които разполагаме за всяка наша среща, вече са на привършване. И така, последна на нашия подиум на телевизионната слава ще застане обичаната от всички нас Виолета Балканска. Записът на песента и «Спомен» направихме по време на едно от гостуванията тук при нас в «Песни за душата». Чуйте я непременно, а на мен сега се налага да ви кажа «Довиждане». Следващият брой на предаването ще бъде точно след седмица. Гледайте ни и тогава, приятели! Дните прекрасни са миговете страстни за всички от минали дни. Ти ги спомените са личи, завинаги с мен се раздели. Защо сърцето ти реши така? Нима жесток си, ти нямаш ли душа? И душа. Искам да ти питам, искам да ми кажеш, ще се върнеш ли ти?